Здравейте, хора, какво правите? Съм Жигори, какво днес ще играем? България крал, макар че този е така в къпа да по-малко разговаряхме. Така ще извинявате за народното качване на клипове. И че съм играл без да снимам. Така. Но съм се върнал много помощен. Така, но мисля... Това е един от живее също с нас. Беше помощно на работите. Не правим помощно. Само това да добавя. Така. И фуд, да оставим много фуд. Тук, че имаме много фуд. Ба! Има ли сме толкова много sugar canes, никой не е казал. Окей. Така, с какво ще правим? Аз нямам на идея. Но мисля малко не рандам да карат стъпите по-важно. Добре, той е лев, нали? Лев, не? Къде? Ще приеме. Габарлайн. Няма сега някакъв сървър, освен мен и него. Тук живее... Тук живее Бой, може се каже. А тук не знам с колко ФПС. О, 5 ФПС. Вие добре ли сте? Така малко не се поправя. Добре. Към. Да. Днеска ни предното развитие. Виждате, не се развиваме много бързо. Но... не мога да покажа още колизеема. Защото в момента няма с го още. Не за колко ти се спомнят. Така ще правим клипове на гъца, може би. Само да стига много да ни милаги. О, номера имитатори. Не искам просто да гледам имитатори на знака и такива почти. Това е по-откъде ми дойде. Добре, няма значение. Радвам се, че ми приехте като ново видео. Не, някой ми писаха. Съм добър. Това ми лече. Хей. Да, ма. Човека малко. Така, мисля, че това ще е за клипа. Само това беше малкото развитие.